Здравейте, аз съм Мариана Вакилска, това е България в 60 минути. Честит празник днес, Андреев ден, начало на най-хубавото време в годината, на зимните обичаи и ритуали за здраве и плодородие. В много части на България празникът е известен и като Мечкин ден, да знаете, заради вярването, че Свети Андрей е господар на мечките. Да ви се слави името, драги именици, и то да ви носи късмет. Сред тях е и нашият репортер от БНТ Руса Андрей Кючуков. Иначе аз днес започвам с поредица от снимки, публикувани на сайта ни bntnews.bg. Те са от заседание на парламента. Депутатите едва не стигнаха до бой, оспорвайки кандидатурата на новия шеф на здравната каса с аргумента, че има данни, че Момчил Мавров лобирал за частни болници. Те преминаха в лични и политически нападки, както често се случва, и едва ги разтърваха. На този фон, може да си продължим да си гледаме снимките, отвън протестираха фермери и животновъди с искане за оставката на министъра, а столичния общински съвет изпадна в нова патова ситуация и остава все така затънал в процедурата по избор на председател на общинския съвет и по липсата на всякакво разбирателство по темата. А градският парламент съответно става блокиран. Извън политиката, живота си тече такъв, какъвто си го направим. Ето някои от темите и от сюжетите днес. Защо вербалната агресия сред тинейджерите и подрастващите е на път да се превърне в епидемия? В Благоевград за 16-та поредна година бяха връчени наградите на журналисти Сърце и слово срещу наркотиците в памет на ирландската журналистка Вероника Герин. Кои са големите победители след малко в предаването? Нашите екипи днес са във Варна, Бургас, Пловдив, Благоевград, София, Кюстендил и Букурещ, а наживо предават Давид Сокнаров, Даниела Цекова, Десислава Малинова и Калчо Петков. Ето ги Давид и Дани. Здравейте, колеги, от Бургас, Поморие и Варна, съответно. Първо към теб, Давид. Здравей, Мариана. След малко ще си поговорим за един проблем, за който сме говорили вече в предаването. Става въпрос за алеята от Бургас към Сарафово, която беше в окаяно състояние, а вече си и срути. Но повече за проблема, който в момента стои на дневен ред, очаквайте. Дани, здравей. Здравей, Мариана. Току-що каза, че от Бургас и от Варна се включваме. Не, ние се включваме директно от Сингапур. Това в кръга на шегата. От един от най-реалистичните симулатори тук в Българския морски квалификационен център ще разкажем за това как се подготвят нашите морски кадри. Това след минути. Добре, благодаря. Значи от Бургас и от Сингапур предаваме днес. И започваме с тема, която следим, крайбрежната алея от Бургас към квартал Сарафово. Тя пропадна изцяло, след като никой не взе мерки да е ремонтира. Ние сигнализирахме за това, правихме репортажи, но от тук влиза, от другата страна излиза, ако изобщо влиза. Сега ще трябва да се построи наново съответно тази алея. Административни пречки обаче бавят процеса, а хората продължават да минават оттам, въпреки че е изключително опасно. Давид Сокнаров предава на живо. Давид, заповядай. Здравейте отново. Всъщност разрушението на алеята е само на няколко метра от нас, но вече е тъмно и е много опасно да ходим там, но сме го заснели предварително, така че ще видите в какво състояние е към днешна дата. Алеята при мен е заместник-кмета по строителство Чанка Коралска. Госпожо Коралска, правили сме включвания за тази алея, когато все още не беше разрушена. Вече вълните я отнесоха. Какво трябва да се направи от тук нататък? Защо още не е започнал ремонт? Здравейте! За пореден път сме тук, за пореден път показваме репортажи. И така вече година и половина. Аз смятам, че много в спешен порядък трябва държавата да се погрижи за нейната собственост, каквато е тук, изключителна държавна собственост, публична държавна собственост, защото от 2022 година ние пращаме писма и водим кореспонденция и получаваме един и същ отговор, как общината не може да изпълни каквото и да било, защото това е държавна собственост. Да, може би е така, но смятам, че след като е собственост на държавата, тя е длъжна да се погрижи за собствеността си и да спре да се руши морския бряг. Защото
Това, на което се намираме в момента, представлява технологичния път, който е изграден от държавата по времето, когато е правено укрепването на свлачището Сарафово, което е регистрирано в регистъра на Сарафово. Ето, извинявайте, ще ви прекъсвам, един велосипедист отива точно там, където е срутено, как ще мине, не знам. И аз не знам, и въпреки ветровитото време, студеното време, виждате, че това е пътя, по който хората преминават с велосипеди и пеша. Преди малко имаше и пешеходци. Иск само да допълня. Този технологичен път, импровизирано го наричаме велоалея, и той, защото се използва от гражданите и гостите на Бургас като такъв. Но той си е технологичен път и е необходимо да се възстанови, за да може, ако има нужда, да се поддържат съоръженията, които държавата е изградила на свлачището, няма откъде да се премине техника. Отправихте днес критики към областния управител по време на заседанието на Общинския съвет, че едва ли не се бави процедурата заради това, че вие сте дали проекта, но той не го е предвижил към институциите. Накратко да ни кажете за това и изключително областния съвет. Проекта, който направихме, беше съгласуван с министър на регионалното развитие и благоустройството. Имахме оговорката, че когато ние направим проекта и обединим усилия заедно с държавата, държавата ще намери пари за финансиране. Когато проекта беше готов, изпратихме този проект в Министерство на регионалното развитие и в областна управа и за съжаление той ни беше върнат, като ни беше казано, че те няма как да реализират този проект. А той предвижда мерки единствено и само за защита от абразия и брегоукрепване. Поканихме областния управител да участва в това пряко включване. Той отказа. Час по-рано обаче направи брифинг по тази тема. Нека да чуем част от това, което каза той. Имаме незаконно строителство върху държавен терен, асфалтиране на бивш технически път и полагане на осветление. Съответно, всичко това е извършено извън всякакви строителни норми и на него е било позволено да се разхождат пешеходци, велосипедисти, дори мисля, че по едно време имаше и влакче, което преминаваше. Областният управител, съобразно, целесъобразно и ефективно разходване на средствата, ако изпълни проект за укрепване на ерозията в този, и абразията в този участък, има единствено задължение да ограничи абразията и ерозията. Той няма задължение да изгражда развлекателни и други обекти и за това е най-добре общината да представи предварително становище, че ще поиска този терен. Все пак общината ще да ни отговори и каза, че при определени обстоятелства тя ще приеме този терен. Веднага аз съм изпратил писмо до Министерството на туризма, второ писмо напомнително. Два пъти съм се чувал с замминистъра на туризма, който се опитва по най-ускорени процедури да направи това. Госпожо Коралска, областния управител казва, че изграденото тук е незаконно, включително осветлението, и казва, че трябва вие да поискате земята от държавата, за да може да се направи съществуваща ВЛЕ, иначе ако той така поиска финансиране, ще трябва да се... Аз, извинявайте, само да питам и един човек. Здравейте, наживо сме по Българската национална телевизия. Как стигнахте до тук и алеята? В какво стояние ви я видяхте? Тук долу ли? Да, как дойдохте? И по гром. Но как дойдохте? Ми по ръба е. Това е. Не беше ли опасно? Ми е опасно, но като внимаваш малко, нещата скоро долу се случват. Добре, благодаря ви. Да ни кажете само, ще може ли да се вземе тази земя от общината? Ние изразихме принципно съгласие на предложението на областния управител, че не възразяваме да ни бъде предоставен терена, за да търсим начини как да успеем да спрем това разрушение на брега. Но разбира се, инициативата трябва да дойде от собственика на земята и това е областния управител или Министерство на регионалното развитие. Колкото повече чакаме, толкова повече се увеличават средствата необходими за това. И вие виждате, че човека каза погром. Така, благодаря ви. Виждате, отново не можем да кажем какво ще се случи. Областният управител е говорил с държавата. Общината чакат държавата. Ще проследим този казус, дано до лятото поне да е готова алеята. Ми как ще е готова алеята, Давид, като те си играят футбол, подават си пасчета леко. Все едно имат матч с продължение и цялото време на света е тяхно.
областния управител и общината, общината и областния управител. Нещо, което е типично всъщност за българската администрация. Жалко е, че това е така. Наистина, защото каквито и да са административните неуредици в този случай, важното е, че нещо е построено. Очевидно хората го харесват и го използват. И не се прави нищо от тази администрация, то да бъде съхранено. И в случая възроднено трябва да бъде. Давид, благодаря ти. Сега към една от водещите теми в новините – похищението на търговски кораби в Червено море. Знаете, в рамките на броени дни два кораба с български моряци на борда бяха отвлечени. Танкерът Централ Парк и екипажът му бяха спасени, но Galaxy Leader, отвлечен от йеменските хути, остава в плен. Имат ли подготовка българските моряци за такива екстремни ситуации? Има ли нещо специфично във връзка с реакцията в такъв момент? Това ще разберем сега от Дани Цекова, която е в Морския квалификационен център, точно при симулатора, който симулира обстановка в Никарагуа, ли каза Дани? Здравей отново, Мариана, в Сингапур. Това, което казваш ти за квалификацията на българските моряци, на българските капитани, не само защото тук идват и много хора от други страни да придобиват квалификация и опит, е много-много на добро ниво. Затова сме разказвали още години назад, когато се изискваше да има офицери по сигурността. Сега в момента се намираме на контейнеровоз. Не знам дали чувате един звук. Това е защото имаме 5 метра вълна и контейнерите се наместят. Вижда се и пилотски катер, преди малко се виждаше. Всичко е абсолютно реалистично. Сега с капитан Добрев ще говорим доколко са подготвени нашите екипажи и нашите капитани, офицери и моряци да реагират при кризисни ситуации. На море винаги има изненадващи ситуации, но каква квалификация и подготовка преминават тук? Ами при нас квалификацията в Българския морски квалификационен център е след дипломна и необходимите курсови и сертификати, които трябва да имат, за да плават международно на море. След като са си получили образованието в морско училище и са растени в йерархията, им трябват допълнителни курсови, които ние предлагаме всички, които са задължителни, плюс някои допълнителни. Напоследък почнаха да се появяват курсови, които наблюдават психологическо състояние. Последно точно на това упражнение изпитвахме бъдещите капитани от Литва, от Румъния, от Украина към една голяма компания, за да се провери тяхните възможности, дали могат да се справят с конкретна ситуация. Компанията е имала точно същото място авария, сблъскване и капитана не е предприел достатъчно мерки, което за компанията струва милиони. И затова искаха това упражнение да се разработи за тях, те да го пробват. Аз бях участник тук, като играех ролята на пилот и трябваше да, как да се каже, да ги провокирам да сбъркат и те да могат да вземат решение. Подготвени са нашите кадри, но трябва да всички, голяма част от опита на море дава тази подготовка. И има допълнителни неща, които, както е девиза на симулаторите, тества и реалността, преди реалността да ти тества. Сега, преди да продължим с вас, имам още въпроси и нека да видим какво казва капитан Димитър Димитров, който е председател на Асоциацията на капитаните. Нека да видим неговото мнение за подготовката на нашите кадри. Оценката, която е дадена на Морско училище като един от най-добрите институти в сферата на морското образование и това, че българските моряци са търсени и са в, бих казал, сравнително високия сегмент на морската индустрия, е достатъчна атестация за подготовката на българските моряци. До сега винаги те са били предпочитани кадри в много от компаниите. Отскоро имаме вече капитани и в круизната индустрия, в офшора. Така че това са най-високоплатените и най-високотехнологичните места, където могат да работят морски специалисти. Мисля, че не бива никой да се съмнява в качеството на българските морски специалисти.
Така, никой не се съмнява в качеството на българските морски специалисти, както казва и капитан Димитър Димитров. Сега, интересно ми е, освен на това тук, което учат на симулатора, как да реагират при определени ситуации, има ли разлика, примерно, при едно такова нападение, изненадващо, когато се вижда, примерно, нападател и когато не се вижда? Това ми е много интересно и каква реакция трябва да има екипажа? Разбира се, че е много по-добре, като се вижда и нещата се очакват и могат да се предприемат мерки. За това на мостика на всички хора има 24 часа непрекъснато звуково, визуално, радарно и радионаблюдение. Целта е да се видят всякакви неща, нали, които може да плашат кораба. От най-елементарното, някой плаващ буй, плаващо дърво, контейнер паднал зад борд, до последно, как да кажа, актуалните действия на пиратите. И на не само пиратите, те бяха доста подготвени на единия кораб. Затова трябва да се наблюдава и не само напред, както е изобщо прието, във всички 360 градуса в цялата видим диапазон. Рано забелязана каквато и да е цел, може да се предприемат мерки. Билото за разминаване, казвам, ако е навигационна опасност, ако е лодка пиратска, да се предприемат мерки за противодействието срещу тях, избягване, спазване на дистанция, трябва да се доближат до кораба. С хеликоптерите е доста по-трудно. До сега няма хора с опит, което се е случило на кораба, отвлечен от последния отвлечен кораб. Така че там нещата те първо ще се планират, ще се проучват, ще се правят оценка на риска и как да противодейства екипажа доколкото може. Да не забравяме, екипажа не е въоръжен и разполага само с скорост и ход на кораба и евентуално водни струи. Като казвате това за финал, кажете ми, трябва ли според вас толкова да се говори за тази цитадела на корабите? Тя има още от преди години, от 2008 година, когато бяха също в Аденския залив. Повечето кораби, компании имат разработени цитадели, имат тренировки и хората трябва да са свикнали да влизат в нея. Тая цитадела не е панацея. Има неща, които са против нея, но в конкретния случай е помогнала и да. Това е. Добре, благодаря. Сега, Мариана, ако имаме 2-3 секунди, само да ти покажем каква е реалната обстановка на един кораб. Съвсем няма такава светлина, каквато ние показахме. Ето, това е в момента, а пък аз заставам на руля като един рулеви, защото капитана застава някъде по-отзад и следи цялата ситуация. Сега управляваме кораб, видяхте ли? Невероятен е този симулатор. Може би само, че таблото с апаратурата там и с копчетата, вероятно то малко повече свети, Дания. Когато си на истински кораб. Всичко е доста светещо. Не знам вие както го виждате. Ми сме на почти истински кораб. Да, и нашето усещане е такова. Благодарим за това преживяване. Беше като в някакъв супер реалистичен увеселителен парк. Ето какво ще видите до края на предаването. Времето варира от зимни бури до летни температури. Какво ни очаква през почивните дни? Студенти по медицина лекуват плюшените играчки на деца, за да не се боят те от докторите. Продължаваме сега с рубриката ни «Всичко е лично» и тя е нова от началото на този телевизионен сезон. В нея репортерите ни разказват истории, от които се вълнуват лично и като професионалисти, и като хора. Ноември е месецът, в който цял свят се противопоставя на насилието, вербално или физическо, особено над жени. Въпреки това, агресията продължава да ескалира, включително сред по-малките деца. За съжаление, но те са нашето огледало. Нормално е, ако ние агресираме и те да го правят. Според специалистите, темите за насилието трябва да присъстват в образователния процес на учениците и в учебните програми. А психолози алармират, че е необходимо да се работи не само с жертвите, но и с насилниците. Още по темата и, както казах, с личен почерк, ще добави сега колегата Николай Решинов.
Здравейте! Специалистите са изключително притеснени, защото случаите на вербална агресия в училище и сред младежките групи продължават да нарастват. Превръща ли се злото в епидемия и заразно ли е то? Отговорите на тези въпроси даваме в България в 60 минути сега. Кадри на насилие, агресия, унижение заливат социалните мрежи. Всички помним вързаното като куче момче от Пловдив и зверски унизената Дебора от Стара Загора. И още много други. Не всеки може сам да се обяви за създател на видеосъдържание. Казано иначе инфлуенсър. И така добива бърза популярност. А оттам става и модел на подражание. Често обаче опасен, а не полезен пример за подрастващите. Почвайки примерно психически, после физически, позволявайки си да една граница скочиш на друга. Много често ми се случва да се натъкна на агресия на улицата, в училище, навсякъде се случва, защото хората в днешно време не могат да контролират емоциите си. Каква би била твоята реакция, ако видиш примерно две от твоите съученички да се обиждат, да се хванат за косите? Да скоча и да ги разделя, въпреки че и аз ще пострадам. А няма да извадиш първо мобилния телефон и да снимаш? Не. Случаите на агресия, особено сред учениците, са все по-чести и все по-стряскащи, алармират преподаватели. Особено притеснителна напоследък е вербалната агресия и честите обиди и заплахи, които се разпространяват най-вече в онлайн приложенията и групите, но често прерастват и в физически сблъсък. Децата стават по-асоциални. И може би това е причината, за да се проявява тази вербална агресия. Нелияна Вълчева вече трета година учи английска филология в Пловдивския университет. В миналото е била потърпевша от агресия и домашно насилие. В моето семейство дядо ми беше насилник. Много често ме е било страх да се прибера вкъщи, защото не знам какво ще варя. Имало различни ситуации с полиция. Днес 21-годишното момиче открито говори за това какво и се е случвало, защото вярва, че това е начинът повече жертви на насилници да добият куража да спрат да мълчат и потърсят справедливост. Не мълчете. Бъдете себе си и не позволявайте на никой да ви казва какво да мислите, какво да чувствате и кое е най-добре за вас. Борбата срещу насилието е кауза за младото момиче. Затова тя и съмишлениците от фондация Кураж влизат в пловдивските училища. Целта им е да накарат младите да се замислят и да говорят открито за агресията и насилието. В гимназия Ана Май учат предимно момичета, а според статистиките, жените са най-честите жертви на насилие. Младите да осъзнават тези ситуации и да реагират, да търсят защита, защото всяко човешко същество има инстинкт да се съхранява. И затова ние се чудим как е възможно млади момичета и жени да не успяват да се защитат. Когато отиваме на площада и крещим, вече твърде късно. Трябва да се работи преди това, трябва да се прави превенция и то започвайки, може би, от началното училище. Експертите са категорични, че темата за агресията и насилието трябва да е застъпена силно в учебните планове. Част от младежите също добре осъзнават опасността около тях. Подсвиркване с уста, бибиткане с кола, сексуални намеци или подигравки, заснемане на нецензурни снимки. Мъжете много често имат някаква болна ревност. Така, заключват те, не те пускат, проверяват телефона, взимат ти го. Обсебеност. Това е едно от най-трудните неща да се избегне. Нещо престрастяващо и много вредно и много опасно. Спортното училище в Пловдив се опитва да се противопоставят на агресията чрез олимпийските принципи и ценности. Те са много темпераментни, но този темперамент той е насочен към спорта. Към мечтите им за медали, към мечтите им за олимпиади. Никой не може да бъде научен, ако няма кой да го учи. Никой не може да бъде мотивиран, ако няма кой да го мотивира. Статистиката в 2023 е стряскаща. 20 българки са убити от партньорите си. В Турция този брой е 200. Дори в държава като Италия са строги закони в това отношение, жертвите през годината са 106. Там обаче са намерили начин, чрез който да привлекат младите, учениците да растат в здравословна среда и да заклеймяват насилието, а не да свикват с него. Като част от проекта Whistle, круиз на солидарността обиколи 7 общини в района на езерото Лаго Маджоре. Тук водещо бе присъствието на деца и младежи. Ние всички може да работим в мрежа и да направим щит срещу насилието. Утре ще бъде по-добре от днес. Докато чакаме по-добри дни, да не забравяме, че не само и умруците, но и думите могат да убиват.
И апелираме: не търпете насилие, а посочвайте с пръст насилниците, защото те са по-слабите от нас. Ники, лично и от сърце ти благодаря за тази журналистическа и човешка чувствителност към толкова болна тема в нашето съвременно общество, не само в България. Насилието и страха, който се преекспонира в насилие и агресия към по-слабите от нас. Често, когато са по-слаби наистина насилниците и страдат, го изразяват точно по този начин. Затова има много работа в тази посока. Важно обаче ние, като родители и като общество, да дадем ясен знак на децата си, че това е негативна тенденция, че това е лоша постъпка. Той трябва да е еднозначен този знак. Да не го допускаме, защото те, както казах и преди да видим тази завладяваща история, разказана от Ники Решинов, са нашето огледало. И децата, и младежите. Изключителни са нашите репортери и поредно доказателство за това са наградите, освен репортажа, който видяхме току-що, наградите, които печелят. Филми на БНТ бяха наградени в националния конкурс «Сърце и слово срещу наркотиците», организиран от Общинския съвет по наркотични вещества в Благоевград. Сред отличените са от БНТ Мира Добрева с «Въртележка», Ангел Бончев за «Светецът Светкавица», Валерий Яков «Живописни бележки за един костурски войвода» и Добриена Грачанлиева за «Невидими жертви». Конкурсът за журналисти се провежда за 16-та поредна година и е в памет на ирландската журналистка Вероника Герин, убита от наркотрафиканти заради нейната работа. Отличи бяха връчени в три категории – електронни медии, печатни издания и документално кино. Награденият филм «Въртележка» беше излъчен в рубриката за актуална документалистика на БНТ в кадър. Той се вглежда в безсилието и емоционалната празнота на зависимия човек, който отчаяно се върти в затворения кръг на умалумощаващата битка със своята зависимост, точно като на въртележка. Истината не е креслива. И понякога, когато човек я назове толкова гръмко, колкото я назоваха героите във въртележка, си мислиш, че тя няма да стигне до там, до където искаш всъщност, до сърцата на хората. Но слава Богу, този филм «Въртележка» бе забелязан, очевидно и награден, за което много благодаря на организаторите и на всички, които са се сетили за нас. Признанието не е само мое, аз искам да го споделя с продуцента на филма Весела Смилец и режисьора Даниел Ахмаков. Филмът, който разказва личните истории на петима души, идва след дълго проучване на различните зависимости, което Мира Добрева прави, подготвяйки новата си книга «Светулки зад решетките». Тази книга ме вкара в един свят, който не подозирах, че съществува и че е толкова жесток и е толкова коварен, и разбрах, че за това трябва наистина да се говори. Зависимостта е болест на ума, затова не може да се лекува с хапче. И това е най-трудното, защото която и да е друга болест, както една от героините в моята книга казва, от каквото и друго да бях болна, може би имах шанса да се излекувам. Но когато душата боледува, тогава е много трудно. И може би има начин на спасение, на лечение. В книгата ще стане ясно дали е така, но със сигурност първата стъпка е говоренето, споделянето на тази болка. Сред отличените за работата си по проблемите на наркоманиите и зависимостите е и екипът на БНТ Благоевград. Наградените филми са в категория документалистика, където телевизионният център се е доказал със способността си да насочва общественото внимание към исторически събития, личности и проблеми от съвремието, свързани с зависимостите. Това са едни от най-трудните филми и репортажи, които могат да бъдат направени, защото са свързани определено с едно много сериозно разследване. Разследване, в което се настъпват различни интереси, но в същото време, през последните години, в филмите, които произвежда телевизионният център, свързан точно с зависимостите, се показва начина, по който може да се излезе вече от зависимостта, след като веднъж си попаднал в тази клопка. Награда на името на Вероника Герин получи и журналистът от БНТ Ангел Бончев за авторския си филм «Светецът Светкавица». Филмът разказва за ангелския живот и чудесата на свети великомъченик Ефрем Нови. Без да преувеличавам, мога да кажа, че този филм «Светецът Светкавица» преобърна буквално представите на хората в България за това какво е православен филм, защото всеки един от тях намери своята история в този филм. Има реални случки за чудеса на хора, които са се изцелили по неговите молитви. В конкурсната програма тази година участваха повече от 40 журналисти от цяла България със свои публикации, репортажи
и филми, посветени независимостите и борбата с тях. Да, честито на колегите, всички не само от БНТ. Хриси Балинска е тук вече, за да ни каже за тези капризи, тези, не знам, колебания във времето, толкова високи и толкова ниски температури, които предстоят. Преди това обаче да видим, след малко се включват наживо Деси Малинова и Калчо Петков. Да ни кажете накратко. Деси, първо към теб. Като каза Мариана, за промени във времето, да знаете, че ракетният двигател с екологично гориво, ето този зад мен, може да се използва и за времето, екологично при това. И това са ракетни двигатели. Повече след малко. Да, ще ни кажеш как точно във времето, сигурно да за разбиване на някакви градоносни облаци. Калчо, и към теб чудна красота от Букурещ. Здравейте от Букурещ. Малко коледно настроение ще ви предадем след малко. Защо все още тук е толкова тъмно и мрачно? И какво можем да опитаме на този коледен базар? След малко останете с нас. Ех, че хубаво. Благодаря ви, колеги. Преди това за времето. Хриси. Добър ден. Нека да хвърлим поглед към времето в събота и неделя. За разлика от предишните два уикенда, този път поне единият от двата дни ще бъде относително подходящ за време на открито. Но ти си права, действително сериозни амплитуди и в температурите, и в валежите. Ето виждаме в събота и неделя едни средни температури около 16 градуса, което означава, че ще има и райони с около 20. След уикенда миналата седмица, когато беше бедствена зимна обстановка, температури под нулата и почти половин България беше затрупана от сняг. Действително сериозна динамика в атмосферата и много екстремни явления. Последните месеци бяха едни от най-горещите отчетени, не само у нас, но и в Европа. Ето днес е началото и на Световната конференция за климата, която започва в Дубай, където ще се отчетат последните промени, да, ще се вземат решения и ще се отчете и факта, че не се спазват тези решения. Препоръките, които са приети. Много е жалко това, наистина. И промените наистина стават все по-необратими. Но нека да оставим това на климатолозите и на политиците и да се върнем на нашата конкретна задача, времето през почивните дни. Нека да минем на следващата карта, когато ще видим в детайли какви температури ни очакват. Кой може да повярва, че тези стойности са за втория ден от месец декември. Варна, Бургас, 20 градуса с Силистра. Причината е много мощен пренос на по-топъл въздух от югозапад, като акцентът в събота и неделя, особено в събота и малко и утре в петък, ще бъде пък опасно силният южен вятър с много силни пориви, отново опасност от съборени дървета, покриви, пориви до около 70-80, на места на север от планините до 90 км в час. Именно в Източна България и на север от планините температурите ще бъдат толкова високи, но виждаме София 8 градуса. Тя няма да е единственият град с толкова сериозно, съществено по-ниски температури във всички области, в които ще има трайни мъгли. А това са низините, котловините, районите около водните басейни. Температурите няма да надхвърлят 10 градуса, защото топлия въздух просто минава. Той е по-лек и минава отгоре и в котловините остава затворен студеният въздух от студената земна повърхност. Значи горе, ако може да се изнесем на колко километра, 20? След малко, недостатъчно ето на морското равнище, след малко ще видим и планините, но преди това да видим все пак и неделния ден, защото той не е толкова подходящ. През нощта срещу неделя ще започнат валежи. За момента очакванията са да не бъдат
толкова съществени, колкото предишният път, и през по-голямата част от периода да бъдат все още от дъжд. В неделя през целия ден ще бъдат от дъжд при тези температури, които слабо ще се понижат в сравнение с съботния ден. В Югоизточна България дори не е толкова съществено, но все пак по-подходящия ден с повече слънчеви часове, като изключим районите с мъгли, ще бъде съботния ден. И в планините е гарантирано слънчево време в събота, тъй като планините винаги остават далече, високо над мъглите. И какво виждаме? На 2000 метра в съботния ден максималната температура ще бъде 10 градуса след минус 20 през изминалите дни. И натрупаната снежна покривка, за съжаление, на всички любители на белите спортове, които много така се зарадвах от подранилият сняг, ще се изпарят бързо. В събота ще има добри условия за туризъм, но трябва да си има предвид, че ще бъде много ветровито, особено по високите части, така че препоръчително е в по-ниските части и да се има предвид. По-ниските части 17 градуса направо. 17 градуса, но идеята ми е, че там ще бъде по-малко ветровито, особено в гористи части, и ще бъде подходящо за туризъм, защото след два уикенда, в които почти не можеше да се излезе, време човек наистина, който има желание, разбира се, да се поразходи. В неделя там ще бъде с валежи, като за съжаление заради високите температури и там валежите ще бъдат от дъжд. От сняг се очаква да преминат през нощта срещу понеделник с продължаващото застудяване, но тъй като ще бъде все още сравнително топло, отново снегът ще бъде мокър, така че отново ще има и тези проблеми, които имаше и през миналият уикенд. И завършваме с един поглед малко по-дългосрочен, малко по-далеч във времето, макар и да не са толкова надеждни дългосрочните прогнози, колкото краткосрочните. Виждаме, че след това съществено нетипично за сезона затопляне, след това температурите ще се върнат към обичайните. За момента прогнозите сочат, че няма да има много студено време. Виждаме линията на минималните температури, не по-ниски от минус 5. Така че ни очаква едно, но с повече валежи при тези температури в повечето райони от дъжд. Добре, Хриси, благодаря. Надявам се следващата дългосрочна прогноза, която включва и Коледа, да бъде така под нулата и нормални за сезона вече температури, защото все пак знаем, че е важно да има зима за природата особено, а и за нас, за да сме здрави. Които зависим от нея. Да. Продължаваме след малко. Откриват болница за плюшени мечета. Това е инициатива, която се организира от Асоциацията на студентите по медицина, които искат, освен да запознаят децата с лекарската професия, също и да им покажат, че не е страшно да се ходи на лекар. Разказват репортерът Михаил Диков и операторът Боян Петров. Пациентите в болница за плюшени мечета са играчки. И докато поставят лепенки на въображаемите рани на куклите си, децата осъзнават, че да ходиш на лекар не е страшно. Миналата година имахме инхалатори и ако техният пациент, в случая плюшената играчка, има хлема или кашица, може да му се направи инхалация. Даваме и на тях да направят инхалация, самите те да видят как се прави. Даже много от децата казаха, че вкъщи имат инхалатори и ги използват. Също така, ако имат някаква раничка, им поставяме лепенки. Децата, може би по-голямата част се страхуват, въпреки че има и деца, които вече не се страхуват, даже има деца, които казват, че искат да бъдат лекари. Така под формата на игра децата научават какво се състои лекарската професия и как протича самото лечение. Логично би било да се страхуват най-много с принцовките, обаче това е нещо, което най-много ги привлича, когато дойдат и започват първото нещо, което е веднага това интуитивно по някакъв начин ги привлича. И всъщност смятам, че по този начин, като им покажем, че те не са страшни, ако им се наложи в някаква ситуация да им се постави, биха били една идея по-спокойни. Моят печок си е ранил крачето, за съжаление, и е в ролята на пациент. И миналата година едно детенце също си беше ударило крачето и затова му показахме как се реагира в такава ситуация. А именно,
поставяне на лепенка. Детето изряза и излекува мечето. Болница за плюшени мечета е инициатива на студентите по медицина, но родителите са тези, които полагат основите на здравната култура на децата. Личният ни пример като майки, като бащи, като родители сме тези, които трябва да възпитаме в едни бъдещи млади хора, че здравето е от голяма важност. Тази инициатива е много хубава и специална, тъй като основната ни таргетна група са малките деца. Именно това те да преодолеят страха от посещението в лекарския кабинет, да се научат на това, че лекарите не са страшни и как ние може да им помогнем. Инициативата протича успоредно в 6-те градове, където има медицински университети. София, Пловдив, Варна, Бургас, Стара Загора и Плевен. А болниците за плюшени мечета са разположени в големите търговски центрове и приемат пациенти от 10 до 16 часа на обяд. Отиваме в Обединен детски комплекс Кюстендил, където ще ви покажем ракетен двигател с екологично гориво. Кой инженер стои за тази разработка и за какво служи е повече от любопитно и Деси Малинова сега ще ни каже. Тя в школата по ракетомоделизъм. Деси, с интерес те слушаме и наблюдаваме. О, да, сигурна съм, Мариана, не само ти, като дама, всички момичета и момчета ще гледат с много интерес, защото една такава школа по ракетомоделизъм ражда и създава много инженери и много светила. Знаеш ли за колко много неща може да служи един такъв ракетен двигател? Ето тази ракета, за която говорим, всъщност специфичното при нея е точно защото се задвижва с нетоксично екологично гориво. Това е важното, това е ценното. Това е... Аз си мислех, че ние така в България минути направо избухваме като едни ракетни двигатели, но забележи, с нетоксично гориво. Е, там е истината и там е най-голямата тънкост, ще ни каже инженер Скандалиев. Така ли е? Абсолютно. И ще ви кажа откъде започна всичко. И понеже говорим за нетоксично гориво и за двигателни ракетни двигатели, ето какво представляват малките ракетни двигатели, с които работехме ние като младежи, откъдето започна и нашата дейност и след това нашата експериментална научна работа. Това са двигатели, които задвижват тези малки ракетни модели, които след това стават все по-големи, задвижват все по-големи ракети експериментални, докато достигнат един такъв размер, който е... Събуди нашият интерес, за да направим това пряко включване днес и който, може би, нашите зрители виждат в момента и тестът, който беше направен преди няколко дни. Да. И това беше поредният тест, бих казал, защото ние работим с нашия екип от доста години по тази тема и това беше едно голямо постижение с... мащабността си. Защото ако едно такова двигателче има пълен импулс 2 ньютона и половина секунди, този двигател има 26 000 ньютон секунди пълен импулс и може да работи в градска среда, защото е нетоксичен, защото няма вредни емисии, които излизат от при неговата работа и защото може да изпълнява много функции. Дайте да кажем за тези функции, къде е неговото приложение, това е неговата най-голяма, нали, всъщност сила. Да. Най-голямата цел, която сме си поставили, тези ракетни двигатели и изобщо горивата, които създаваме, да бъдат използвани за граждански цели, да са с невоенно приложение и да могат да вършат работа на такива екипи като нас в различни области. Като започнем от модифицирането на времето, за което се спомена вече. Да, Мариана, ето за облаците, за които ти каза, за дъждът. Да, може да се модифицира времето. Могат да се събират метеорологични данни. Това е когато се използват като ракетни двигатели по същество. А когато се използват в други видове тестове, те могат да служат за създаване на ракетна тягова сила, която може да се използва, например, за динамични тестове на конструкции, за краш-тестове на превозни средства. Може да се използва като газ-генератори в различно приложение. И точно там е тънкостта, че ако тези, които са масово използваните ракетни горива, отделят наистина токсични емисии и са вредни и не могат да бъдат използвани в повечето случаи за граждански цели,
тези могат. С едно изречение, може ли да кажем, знам, че е всеохватна темата, но тези нетоксични екологични горива, различни видове, интересно е от какво всъщност? Ами, тук въпросът е чисто химически, може би ще бъде отекчително за нашите зрители, но аз искам да кажа и да изразя своята благодарност за хората от нашия екип, които взимат много сериозно участие вече години наред. Моя колега, доктор инженер Калин Крумов, който е специалист и преподавател по топлотехника, моята ръководителка, доцент Весислава Тотева, професор Емил Михайлов, всички те от Химико-технологичен и метеорологичен университет в София. Добре, поздравяваме ги, обаче не казвате точно какво е екологичното гориво, някаква тайна сигурно е, тайна смес е. Ето това. Че тези хора се трудят толкова години и сме постигнали тези успехи и това са си съвсем научни неща, разработки, които могат да бъдат патентовани. Да, прекъсвам ви. Трябва да се патентоват и няма да ги казваме. Мариана, имаме въпрос от студиото. Слушам те. Да, той не е свързан с тайната на патента, а е свързан с това по какъв начин децата, които се занимават с тази дейност, след това се реализират, как им помага. Успява да им запалят интереса, след това как им помагат тези веднага занимания. Веднага ти казвам. Да, веднага. Веднага ти казвам, точно си говорихме с инженер Скандалиев, как запали от другите деца. Всички ще ви покажем набързичко. Това е Николай Евлогиев, преподавател в школата по ракетомоделизъм, в която се намираме. Заповядай, Сладур, как ти беше името? Антонио Андонов. Ето тези хора създават любовта към ракетомоделизма. А като каза как се прилага за в бъдеще, представям ти и Митко Моралийски, който между впрочем е тръгнал от едно такова ракетомоделизъм. Благодарение отново на инженер Скандалиев, а вече е стигнал много, много, много далеч. Не може да споменаваме марки, работи за големи компании, точно благодарение на тази школа, нали така? Да, точно така. Това са живите примери за това как от тази школа излизат кадри, които са с съвсем собствени разработки, които работят мащабно и които постигат вече постижения като бизнесмени, а не да, като модели. Като бизнесмен ще дам думата с едно изречение, Митко, да кажеш как ти помогна ето изработката на тези ракетни двигатели и ракети и макети на самолечета, за да стигнеш толкова далеч всъщност. Всичко започна, когато бях първи клас, това е преди 25 години, научи ме да работя с ръцете си. Много прецизна работа, която до ден днешен ми помага. Това беше най-голямата ми полза. Прецизност, стриктност за цялата работа, която прилагам и до ден днешен. Без да споменаваме компании, какво всъщност изработвате сега? В момента изработваме части за състезателни автомобили. Олекотени части от карбон. Мариана, виж докъде стига с едно такова изработка на ракетен макет и на двигател. Започваме и Антонио. Слушам те. Трябва да разкажеш за следващ репортаж. Да разкажем повече за кое. Да, как се правят тези части за създателни коли. Да, наистина. Работете си спокойно. Да, да. Да. Така е, Митко ще ни каже за тези части, за които изработва. Въобще е много сложна тематика, но се оказва всъщност, работете си вие, господин Евлогиев, няма да ви притесняваме. Ама няма как, ще го попитам този младеж. Как се запали ти да направиш едно такова самолетче или ракета? И аз не разбирам. Конструкция се нарича, нали, господин Евлогиев? Аз вече от 8 години съм запален по самолетчето. От 8 години? И ракетомоделизма. Аз съм правил много други макети на самолети, ракети. И като инженер Скандалиев, и като бате Митко, един ден и ти можеш да правиш съвсем готови големи работи, заготовки за автомобили и ракети. Дай да видим какво работят там. Може, всичко може какво да се... Какво работят, че да виждаме? Ето да покажем какво е нашият оператор Феодор ще покаже. Какво е инженер Евлогиев, какво е това? Господин Евлогиев, и направих ви и вас инженер. Така, какво изработвате в момента? Това е самолет Ан-2, копие, направено, умален мащаб. По мащаб се работи с пълна точност. Затова колегата, както каза, прецизна изработка, всичко е с мащаба и както истинския самолет представлява, така представлява и умаления мащаб. Този модел трябва да лети в бъдеще след една година работа с електрически двигател и да, с радиостанция. И продължаваме, политаме и ние само да кажем, господин Малинов, моя даш, директорът на целият комплекс, призовава и момичета, и момчета да заповядат, да се научат да правят както самолетчета и дай Боже един ден и двигатели.
Деси, благодаря ти много за това, което ни разказахте и показахте. И накрая коледен блясък и топлина от Букурещ, където днес откриват големия коледен базар. Каучо Петков е нашия човек на това приказно място и ние искрено му завиждаме, но и се радваме за него. Каучо, къде си? Ето те! Сега, господин Петков, извинявайте, че знам, че сте си подготвили лирична встъпителна реч. Обаче, само да ви кажа, ако отзад тази елха сега светне, бъде включено осветлението специално за България в 6 минути, преди 6 часа, ще ви призная. Госпожо Викилска, ще светне, но в 6 без 1. Разбирате ли? Затова тук е все още мрачно, защото в целия град светлините ще светнат точно в 6 часа. Иначе този пазар беше открит преди малко и въпреки това, вижте колко много народ има тук. Аз не съм сам. Тук съм с Радост и с майка и Гергана. Здравей, Радост! Здравейте! Радост е родена тук и живее в Букурещ. И тя сега заедно с майка си ще бъде мой гид. Какво трябва да видим, когато дойдем на пазара тук? Аз съм малко червоугодник, вижда слабичък съм. Какво трябва да опитам непременно? Ами, ако искате, може да опитате традиционните храни, като кашкавали, сиренца, колбаси и така нататък. Ами, гледам тук едни микички, само сега ще ги намерим с оператора, ще се разходим малко надолу. Те какви са тези микици, които ги продават? Тук, ето къде ги правят, да отидем да ги видим. Те са немски микици и те се казват лангош. Да, и характерни ли са за Румъния? Да, има такива, които се продават в повече магазини и пазар. Така, сега къде е мама? Здравейте, Гергана. 5 милиона лева е инвестирала общината тази година. Лей е инвестирала общината тази година тук. 5 милиона лей са инвестирани само в светлините, като в пазара са инвестирани 7,5 милиона, което е приблизително 1 250 000 евро. Като се очакват 3 милиона и половина да бъдат възвърнати от наймите, които са на тези 130 прекрасни дървени къщички. 130 къщички, в които, както гледам, има традиционни румънски занаяти. Абсолютно, да, има много. Какви занаяти има? Какви занаяти има тук? Какво видяхте, Гери? Какви занаяти има? Хари да видим къде са тези микици, къде бяха. Ах, по-нататък. Има коледни занаятия. Румънска керамика. Да, румънска. Керамични, кожени, медни. Кожени, медни, дървени. Има орнаменти, има и ръчно рисувани румънски сувенири. Ах, тук е топъл шоколад, така ли? О, да, топъл шоколад. Но аз ви поканя на едно греено вино или на греена ракия. Какво е това греено вино тук, което го продават? Защо е толкова характерно за Румъния? Слагат нещо специално ли? О, да, канела, ябълки, сушени плодове и след това се загрява и предава един много приятен аромат. За целият този студ. Леден дух. Ето тук също нещо предлагат. Характерно ли е това за Румъния? Какво е то? Я ми го приведи. Не, не. Това са нудли, като някакви пасти, но с повече подправки. Това е по-скоро китайска или... Няма да го гледаме, ориентираме се. Ето е къщичката на дядо Коледа, сега оператора ще ни я покаже. Там може всяко дете в тази къщичка да остави своето желание ли? Да. Той ще идва от 16 декември, ще стои тука. И той ще изпрати с писмата в работилницата му в Лапландия. Другото характерно е това огромно виенско колело тук. За втора поредна година го виждам, до сега го нямаше. И в предишни години, но не е толкова голямо, колкото тези минали години. Както е елхата? Къде ни е елхата? 30 метровата елха, която ще я видим в най-скоро време. Блясна в светлини. С целия си блясък. О, да. Определено. Това ли е мястото тук? Аз продължавам да търся, толкова много народ се изгубих тук. Елате насам да видим. Това ли е място, където ще се събират гостите и жителите на Букурещ до Коледа? Да, със сигурност. До 26 декември това е мястото, което ще бъде най-посещаваното в близките седмици, които следва и в тези прекрасни празници, които идват. Ето го тук, граеното вино, характерното граено вино.
Много българи идват всяка година да посещават този коледен базар. Какво да им кажем? Цените как са? Високи, ниски? Не, цените са добре според стандарта на Румъния. Греното вино е 10. Домноле! Така, ето да покажем тези мекички. Телевизия България, трансмисия директа. Ето ги тези характерни мекички, които... от телевизионния България. Да, само и така мазут с Крисо на Руса. Да. Ще... Тези характерни мекички ги търсихме да ги покажем на нашите зрители. Да, е традиционал маймудин партия де Веста Румъния. Това е в западната част от Банат. Това са традиционните микички, които се казват лангош. Муцумес, ларевидере. Ларевидере? Да. Толкова мили хора са тук, толкова мили хора. Ето, видели, че ги открихме. Ето го и греното вино. Ето каква опашка има за специалните микички. Ето ги, елате тук сега, ела. Да, Мариана, слушам те. Слушам те, Мариана, какво искаш да питаш? Впечатляваща е тази огромна опашка, наистина за мекици. Подозирам, че и ти ще се наредиш след малко там, нали? Или на теб ще ти дадат с преференции, без да се чакаш ред? Аз вече ги опитах. Опитах ги вече. Наистина са много вкусни. Аз искам обаче да се придвижим към храните, за да видим, гледай само каква опашка. Традиционните румънски сърми, дали можем да намерим те? От какво се правят? Да. Значи, за разлика от нашите български, тук се правят единствено от зеле. От кисело зеле, с много месо и по-малко рис. Богата държава. А месото кълцано ли? Защото ние не го кълцаме. Тук е кълцано. Има части, които го кълцат, има части, които го мелят, както при нас. Специално в Букурещ, мляно месото не е кълцано, но има зони в Румъния, където да, се прави с кълцано месо. Търсим ето традиционната керамика. Ето само да видим за финал традиционната керамика и занаятите. Много е трудно. 130 къщички са това, Мариана. Как да ги обиколим и да ви покажем най-доброто наистина, което е тук? Нямахме време да заснемем преди това тези къщички, защото пазара буквално открит преди минути. Така, радост. Баба и дядо, разбрах, че са в Казанлък. Да. Застани пред камерата. Вземи микрофона. Гледай към камерата. Какво ще пожелаеш на баба, на дядо, на твоите приятели, на всички роднини в България? Аз ги пожелавам да са живи и здрави и винаги да са щастливи и да пуснат най-хубавите пожелания на дядо Коледа. Така. Благодаря ти, Мариана. Това е от Коледния базар. Ние оставаме за разлика от теб, която си прибира вкъщи. О, това беше леко да ме подразниш ли, Калчо? Усетих. Ще накълцаме сърмите тази година колко му е. Ние можем да правим румънски сърми. Ще накълцаме сърмите, няма да ги правим с кайма. И готово. Не е голяма философия. Благодаря ти много за това настроение от сърцето на Букурещ. Жалко, че не можем да удължим предаването, макар че аз правя всичко възможно. Още една-две минутки, максимум три, за да видим как тази огромна елха ще блесне в целия си блясък. Може ли да видим тази картина? Да. Това, което виждаме, не го виждаме обаче. Дайте да го видим. Да. И така да завършим с коледно настроение. Надяваме се наистина празнично, светло, топло и уютно да ни е в следващите студени и не толкова студени дни. Хубава вечер и до утре!